Ваню, завязай гояката. Под Ваню, помагай. Я кажи сега, що стори? Честно слово, не знам. Янчо, разкажи ми отначало. Ама мен не може да ме излезеш. Ами, пат Ваня от... Отрисках се. Янчо, Янчо, овце нямаш ли? Овце нямаш ли си? Скъпи приятели, ето че пак сме заедно. Да продължим историята на хайлазите, които Орлин, за да спаси живота си, заведе до тайника на партизаните, откъдето се здобиха с много пари и оръжие. Главатарият им Трифон ги поведе да се скрият в две изоставени къщи, за които имаше поверие, че може би се обитават от караконджули и никой не смееше да доближи. Може и да имаше нещо такова и затова овцата Лалка не искаше да влезе вътре. А и като влезе вярно, срещна нещо като караконджул. Що влизаш тук, става овса? Мани та овса от тега! Бършва! Бомата замахайте! Много ще не види, много ще не види някой с овцата, бе! Ще... Намери място там някъде! Ще я сложа... Ей, тази соба. Ела, Анке. Арима! Бухчите намериха всичко необходимо за човека. Медикаменти, кибрид за огъня, цигари, градски трандафори. Нещо, на което Орлин викаше батерия, дрехи... Но само стамат забеляза бутилка с кихлебарена течност, за която нямаше съмнение, че ще му донесе мигове на щастие и без да го усетят, я скри зад къщата. Имаше и газ за газените ламби и какво повече му трябва на човек. Само Трифон чакаше още. Единствен той усещаше, че това може да е само началото. Но секрета беше в Орлин. Това беше единствената причина да е още жив. Трифоне! Ето, това е... Какво е той, бе? Радиоприемника. Чао, Гоше, вид. Това е също виж коста. Дозвен, чао. Слушам. Искаш ли да станем приятели? Да. Виждам. Ти си в черно, не? Да. Имаш къде да спиш, имаш какво да ядеш.
Да. От какво си недоволен? Недоволен? Не съм. За какво са ти тия позиви? Имам нужда. Каква нужда? Голяма. Голяма нужда. Колко голяма? Най-голямата. Хайде да ми разкажеш как попаднаха от теб тези позиви. Ами... преди две седмици имах зор. И на село ходих при доктора. Най-арно ще найдеш Нейди Артия и с нея да се триеш. И той ми каза да, да найда Артия. И ме прати при бай Даню в Тюхяна. Да идеш в града, да дириш хартия. Се завъртиш около театрото, там не може да няма разфърляни песнопейки. А може и някой отлепен афиш да намериш. Така. Бай Колю отиваше до пазаря и аз отидох с него. И от пазаря отидох в театрото и нямаше песнопейки. Поради що берете афише, млади човече? Мене ме боли газа. Стой! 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 Дръжте го! Тука! Чакаме хвързът! И оттам един ги хвърли в храстите и аз ги взех. После? Ги отнесох на село. И какво стана с тях? Използвах ги за нуждата. Голямата нужда. Нататък? И... дойдоха едни хора и ми ги взеха. Ида, ида! Горе на цяте! Горе на цяте! Горе на цяте! Стой! И после? Биха ме. Биха те? Да. Странно. Не дей го удрай, моля ти. Ма, не го удрай, моля те, де! Не го дигай, остави го. Ама падна батерията, не дей така. Аз ти благодаря, дето ми подари живот. Салдани е грешка. Знаеш как бързи се променят нещата, нали тъй? Астамат. Той дълж се съгласи да ме оставите жив. Докато съм добре и ти ще си тъй. Значи, на той му вика ти радио. Бам, майката. Я да видим сега. А,
Сал батерията да издържи. Ти как им разбираш на русите? Те са наши брати. Езикът им е кът нашия, сал лекови думи са различни. Ми са кого говорят? Че руските части са направили голям пробив и са унищожили много немска техника и жива сила. То е вярно ли? Ми щом го казват по радиото, значи е вярно. Има още много време до передачата летна брига. А, така. Трябва да пестим заряда. Няма да да найдем друга батерия. Сяда, да! О, бат Трифоне, не е ли опасно толкова сблизо до селата, бе? Да не надушат. Ала, сай на теб ли же обяснявам, бе? Маш ли се тука? Кот каеш? Аз знам, че си го измислил, ама... Ала, маш ли се, ще гръмна, бе! Аба, Трифоне, же може ли някога може да послушам и аз малко радио? Аба, ти още ли си тука, бе? Е, вие само гоните мене, бе. Па ме изгоня. Верно ли, бе? Никога нямаше го догадя. Като ти казваме да си сидиш тукънката, ти не, ще га питам. Ами страма е, бат Ламбре. Много сме близо до селото. Ако не разкрият, не умееш, ма... Ко ще? Ще ма гръмнат на разстрел, ко? Що? Заради цели. Ондо не си огърмял. Какво много ви ме накарах ти, бе? Слушай, бе, Илио. Трябва да разбираш, дед всеки сам си решава. И сол сме ти предложили. Ти сам си го решил. И ако не бях се съгласил, кой щеш да стане? Не, и мен щях ти да ме изтопорчите до селю. И мен щях ти да ме... Щях ми. Им тога, кой всеки сам се реша? Бабо! Илио, батю каза дед да сме поблизо до селата, защото тукънката е тайна. Поня ни угадят, дед сме дошли. Се, ако ни дири някой, да мисли, че сме отишли на високото, а не сме тука. Ай, заспивай се. Они с двамата сега си слушат радиото. Моля ви, пуснете ме. Повече няма да бърна Артия, обещавам. Моля ви. Това е студен. Премръзнал съм. Един човек вървя през зимата и намерил една премръзна змия. Съжалил е, сложил е пазите си. И се прибрава вкъщи. Запаля печката. Сипал и гаванка мляко. И легнал да спи. Змията се разшавала. Изпила млякото. Пропълзяла до човека и го ухапала. Малко преди да умре, човекът е попитал. Защо ме ухапа? Аз те спасих живота. А тя знаеш какво му отговорила? Ти знаеш, че спасяваш змия.
измия ли си? Не, аз съм си овчар. Ти ще ми доведеш стадото. То е на цяло село. Сигурен съм, че ще се разберем. Виж, няма скрити пари на друго място. Значи сега чак от Москва ще ти кажат дал тази нощ ще доди някой или няма доди. Точно така. Ами те отде знаят, че си дорадил? Слушай ме, в определени часове има емисия. Ако случайно изпуснеш тази емисия, чакаш следващата емисия. Тези емисии са от Москва. И така, чак до момента, когато приключиш всичко. Е, това е. Демек? Демек. От централата София дават нишан по радиостанцията. Дека ще изпратят човек. Те оттам ни го съобщават, замаскирано като съобщение до другаря Сталин. Например, слушаш, другаря Сталин пак се радва на голяма луна и поздравява делегатите на Конгрес. Той значи шатори човек от София. Обаче ако чуеш, другаря Сталин разпусна делегатите на Конгреса, той значи няма никой да дойде. Всичко останали съобщения не можеш ги разбра, защото те са закодирани и без книгите на Хектор нищо не можеш да разгадаеш. Там е кода. По страници и по редове. То голям търлюгивеж, бе. И кога значи от той радиостанция? Радиостанция. И едно? Да. Пак радио и друго. То е радиоприемник. Приема. Тъй. Ами не може ли на нас да ни изпратят и на таква радиостанция? И от София да ни кажуват, кога ще дойде човека с парите. Не може, защото радиостанциите у нас са много кът. Има САЛ 3 и те са в ръководството. Да могат да правят връзка с Москва. Зато и по всички български отряди в цяла България има радиоапарати. Да могат да получаваме съобщения от Москва. Например, другаря Сталин... Чакай малко. Какво? Стой малко. Значи, от София в Москва. Да. От Москва в радиото. От радиото в Москва в той радио. И... Кого го направи ти, Венива? Слушай сега, с кощи ръка. Трифони. Слушай сега, аз кощи ръка. С другите няма приказваш. Ама ич, ясно ли ти, сал с мене. И той дед го кажуваш на мене, другите не трябва го знати. Ясно ли ти? Разбрах. И докато Трифон в себе си взимаше важно решение, в града нещата около модната кооперация Шменти Капели се развиваха главоломно. Добрата новина, че местата за акционери от само 20 вече достигнаха само 180, изпълваше с надежда за успех всичко живо. Рашо от два дена беше с мускулна треска от тежката табла. А Ангелина неуморна попълваше списъка с новите щастливци. Честито! Баста на мизерия! Бриго и Калуди тъпчеха четвърти куфар с акционерски мераци. Ангелина напълни второ чекмедже от стимули за ходатайства. И още по-добрата новина, че от утре местата ще са вече само 200, се разнесе заедно с акуратния шум от нестихващия ремонт на магазина. Следващия. Но в тайната явочна квартира на нелегалните новините не бяха добри. Тук ли е Борис? Тук съм. Трябва да намериш Велко.
Издирват го навсякъде за той, че изпуснали сте Гошев. Мамицата им мръсна гадна долу на фашистка. Най-добре е да го приберем в Балкана. Не става. Блокирали се навсякъде. За сега ще го скриеш. Ти също изчезни. Да. Другар Александър, ще ви помоля да не палите. Жена ми забрани да се пуши. Борис заведе Велко на тайно място, което само той знаеше. И също се покри. Сега си припомняше историята, заради която за първи път се замисли дали цената, която искат от него другарите му, не е прекалено висока. Когато човек остане сам, има за компания единствено собствените си мисли, придружени от инстинктите му. Как стигна до тук? Зове Висова, господин началник. Слушам те. Нося информация за най-скришното място, където крият се шумкарите. Наде сега. След 2 часа ме чака и в Кръшмаславие. Да, разбрах. Вергил издайник е. Борисе? Да. Вземаш Велко. Веднага идете в кръчмата Слави. Там Гошев и Вергил имат среща. Ликвидирайте ги и двамата. Ясно си спомни. Вергил седеше на отсрещната маса. Вергил, здрасти. Влезе дядката от парка. Почувства и ледения полъх, който влезе с него през отворената врата. Само ако знаеше тогава кой е. Шума от падащия стол. Велко! За предателство на родината и другарите осъдени се на смърт. Глухите изстрели от пистолета на Велко. Чичка, с тебе работа нямам все още. Ако знаеше кой седи на масата, сега нямаше да се крие. Колко уверен беше, че са свършили перфектно работата и всичко е приключило. Вергил вече няма да пее. Вергил сам ли беше? Заприказа се с дядката, дето че си парка, но се беше припознал. Той бил е Гошев. Борисе. А сега вече знаеше, че това никога няма да приключи. Поне не по начина, по който той иска да остане жив. Полицията имаше информация за всички. Какво да прави? Беше сигурен, че ще го намерят. Как се минува? Не барай! Ете, той е Велко, де. Дамянов. Господин началник, търси ли сте? Лале, в тази бусова, виждаш ли я? Виждам. Виждаш ли я? Виждам я. И аз искам да я видя, ама наживо. Дай свей! Беше сигурен, че ще го намерят. Затова извика на тайна среща братовчет си Стойчо Лалев, който за негов късмет пряко се занимаваше със случая. Нямаше избор. Имаше инстинкти. Другарите са му скъпи, но той си е по-скъп. Още нямаше жена и деца. Искаше да живее. Лалев докладва на началника и двамата измислиха перфектен план. Борис щеше да съдейства. Велко им трябваше жив, за да ги заведе до другарите. А можеше да знае нещо и за руските шпиони. И тогава, тогава Гошев щеше да отвее всички. Къде тръгна?
Да. Господин началник, Лалев се обади. На старата чершия са заклещили лицето, което се опита да ви убие в кръчма Славей. Господин началник, обградихме го. Не му давахме възможност да се измъкне. Но уви, смъртта му беше неизбежна. Мъртъв е. Виноват, господин началник. Гошев усещаше, че нещата се изплъзват от ръцете му за пореден път. Стой! Той е. Мърдай! И за първи път наказваше свой служител, че е убил човек. От днес нататък веки не сме хайлази. Ще се влеем в редиците на... Как им викахте на тези децми? Пролетарианите. Пролетарини. А пролетарианите... Пролетариите. Пролетариите. Mm-hmm. И в синца тези деца кът нас. Бедни, гладни и без пари. В синца тези ще станат наши брати. Ние ще ги пазим. София ще ни носят пари. Как же ни носят? Ей тъй, на диванче, браз. Ко говориш, бе? Таз нощ трябва да проверим и утре же дойдат. И после патай. Ама, ко, как, коги, ко трябва, знайте, аз же ви го казвам. Никой няма право да говори с Олин. Сал и аз. Ясно? А, ще забравя. Ако се случи нещо с Орлин, смежа бирете ядови. Няма е. Рима пари. Орлине. Другари, от днес насетне, ние веки сме едно цяло. От днес насетне, ние ще се влеем в борбата. Заедно с нашите братя. С целия пролетариат. За да свалим тая власт, която тормози народа ни. И кога победим, и кога вземем властта, пари ще има за синца. Абсолютно за синца. Да се закълнем. Пари. И повтаряйте след мен. В името на народа. В името на народа. Не в името, бе. В името, не в името. Не в името, а в името. Аз. Аз. Истинският партизанин.
истинския партизанин. Се заклевам. Се заклевам. Да се бия и работя за народа си. Се заклевам и да работя за народа си. Да вземам всичко от богатите. Да вземам всичко от богатите. И да го разпределям на масите. И да го разпределям на масите. Ако ме заловят, да не предам другарите си. Ако ме заловят, да не предам другарите си. Никога да не предавам идеите си. Никога да не предавам идеите си. И ако нявга изменената склетва. И ако нявга изменената склетва. Да загина от ножа, пред който съм заклел. Да загина от ножа, пред който съм заклел. Да... Да загина от ножа, пред който съм заклел. Заклех се. Заклех се. Аз сал едно нещо не можах да вдяна. Как тежи вземаме от богатите и шуктуряме на масата? Що? Угаси фенера, да не ни види някой. Трифоне, пак ти казвам. Ние сме велика сила. Представляваме световния пролетариат. Нас не подкрепят от много места. Ама както финансово, така и морално. И като сте толкова с велика сила, що ви изплава като зайци в пещерата? Прав си. Ма има по-важна работа, която касае пряко. Слушай, сега местото е свободно. Имаме нужда от смел и решителен човек. Ма точно като теб. Ако спечелиш доверието на другарите от ЦК, те ще представят официално на другарите в Москва. И тогас ти ще представляваш съпротивителното движение в Балкана. Тука. Разбираш ли? И какво трябва да направим по този въпрос? Трябва да те представя лично на другарите в София. Това е. Дръж фенери. Дръж кюбрите. Да не ги изтървеш. София искаш да наводиш. Да. Да штракнеш капаня. А? И после да ми опаните въжето. А? Трифоня. Та ли, бе? Бе, виж, му водиш София, бе. А? Е, сега ще изкормя! Сега ще изкормя, бе! Сега ще видиш, другари! Остави ми го! Сега ще видиш! Остави ми го, Трифоня! Да го гътнем и да делим поръвно, как се бяхме разбрали, бе, нали? Трифоня, знай, ще не тъй! Ама е важно да кой чувстваш, не кой мислиш! Стамате! Остави го! Ко? Излезте всички! А... Излезе навънка, бе! Не, че... Орлине, много внимай. Ама много. Може да стане много хубаво за всички. И много лошо за теб. Стана време за передачата, за емисията. Разрешете да пусна радиото. Разреша.
Говори Москва. Говори Москва. Спомен за Константин Костенечки, средновековен български книжовник и историк. Ден 1380-та, починал 1431-та. След спасителна реч, другарят Сталин разпусна делегатите до следващия конгрес. Повтарям. Ден 1380-та, починал 1431-та. След спасителна реч, другарят Сталин разпусна делегатите до следващия конгрес. Джагов, какво значи това? Съобщението гласи, че ако има оцеляли партизани, подир акцията ни в пещерата, то те трябва да се срещнат с ръководството в София. Наоба се срекне си ти. Е, не може да сме в сигурност. Както ние, така и тея. Мамка им бил хръска, ма двама се изулих. Мъж и жена. Ако ги видя, ще ги познаем, а де да ги видя. И ония, овчарите на Балачев. Трифоне, те не може да знаят дали сме живи или не. Сега се очаква някой от нас да иде в София, да се срещне с ръководните другари, за да разберат те кой е останало от нас. Значи, кой таз неделя пара няма да дойде? Той ли да разбира? Не само таз неделя. А може никой да не дойде, ако не се обозначим, че сме оцелели. Сега е момента да легализираме твоето участие в нелегалното движение пред нелегалните другари. Разбираш? Я пак. Другарите от София трябва да знаят с кого ще работят от тук насетне. И тогас ще продължат да ни изпращат пари, медикаменти, там лекарства и други важни неща. Само трябва да отидем в София да се срещнем с другарите, те да те видят и се връщаме в Балкана. Той то. Че не може ли там на място да ни дадат пари и други важни работи? Може, ама. Сам да не заподозрат нещо, не знам. Добре. Искам да наблюдавате всички места и квартири на люде за подозрени в подривна дейност. Или в съпричастност към такава. Всеки ново появил се да бъде задържан немедлено и доведен за разпит. При оказване на съпротива да бъде разстрелян на място и пак да бъде разпитан. Какво ме гледате? Отчега не разбирате ли? Говоря сериозно. Чака ни много работа. Тъй, дружиня. Сега, валю. Тръгва за София Сурлин. И стамажа до извес. Там Орлинжа ви запозне с едни хора. И при най-малкото опасност коли ти го и бяга ти. Тъй, когато се срещнете с тези хора, стамат жа мълчи, жа говори сал Орлин, а валю жа повтаря той де дума Орлин. И жа казва сал, тъй, другари, жа им говориш сал на другари, ясно ли ти? Как ще вървя с София? Но сел, като ме видят таквъс, ще ме познае, че иде от гората. Ма не, ти ще се дигизираш. Кой ще дигаш газа? Кому ще дигаш газа? На стамат ли ще дигаш газа? Искаш ли ще дигаш газа? На стамат ли ще дигаш? На стамат ли ще дигне газа на тебе? На кому ще дигаш газа, бе? Дигизираш ще рече да се придрешиш като друг чиляк. Тъй. Трибуне. Той е много ма дразни, да знаеш. Знам. Кой са кикешиш да му говориш така, дет не мога да разбера, бе? Да се дегазираш, значи да се приобличеш на нещо друго, дет не си, да не можеш да познаят. Ай, ей,
Де ми се прави толкова сумен? Но и ти сега го чу кой? Айде ми се плюнчи, че много знаеш. А? Айде! Батю, за кой трябва да варим в София? Трай сега же, разбереш, бе. Слушай, батя си и мърдай, кот ти казвам. Щом трябваше варим? Бат Трифоне, искам и аз да ида, бе. Нивга не съм бил в София. Не мой си го представа, квой. Не мой. Ти же останеш тук с нас. С Хараламбри. Же свършим той юни, докато се върнат софиенци. Айде сега, варите да спите и не оставете Сурлин насаме. Айде. Айде, Ламбри. Айде, умния. Той го знам от баба. Абе, да те у бабата. Трифоне, ще ни трябват малко пари. Колко? 2000 лева. Докато се срещнем с другарите, ще трябва да наем хотел за храна и такива работи. Разбирам аз сама. Ай, сега да спим. Да заспа. Но мирише. Джагов, намерих човека, който ще ни отведе до нелегалната печатница. Кой? Овчарът от Койсийка. Разрешете да запитам, но какво общо има един овчарин с нелегалната печатница? Артията, Джагов. Артията! Той има неистова нужда от артия. И невероятната способност да открива на най-неподходящите места. И така, приятели. Професионалният нюх на Гожев подуши под дебелия, омазан с овчало и ямурлук, тънкия аромат, който излъчваше простодушната доброта на Янчо Овчаров, който, ако знаеше в какви преломни събития ще се забърка, нямаше да е така унил в килията на политическите. Очаквайте големите фурори още следващия път!